В видеото аз понеже го изгледах цялото, ставаше въпрос за експерти, с които вие ще правите някакъв експеримент във връзка с това как се работи с машините, могат ли да бъдат по някакъв начин манипулирани. Въпросът ми е, те са два по-скоро, какво ви наведе на мисълта да правите такъв експеримент и второ, дали сте получали по-скоро някаква информация от ваши последователи, че има нещо съмнително по начина, по който работят тези машини. Това ми е първият въпрос. И втория ми въпрос е дали въпреки всичко сте провели такъв експеримент или под някаква форма сте проверили дали тази информация или тези съмнения са достоверни или не. Заповядайте, господин Славов. В самия, вие казахте, че сте гледал материала. В самия материал аз изкарвам скриншот от мой зрител, който задава логичния въпрос защо на политиците, на депутатите и особено на тогавашната власт им беше толкова важно да се гласува с машини или респективно с хартиена бюлетина. Но особено истерично в моите очи, заради което и приех да правя този материал или поне да го започна, беше идеята на част от народните представители само и единствено с машини. И абсолютно нищо друго. И аз си задавах следния въпрос. Това са предимно политици от либералния спектър, които би трябвало да са за свободата на избор. И то свобода на избор, поне в моята книга, означава ти да имаш право да избереш дали ще гласуваш с машина, хартия, димен сигнал, няма значение. Щом са от либералния спектър, аз така го прочитам. И в същия момент тези политици толкова много настояваха точно за машините. И след този сигнал от зрител реших да създам този експеримент, който, както казах, беше пресечен още в зародиш. На практика темата са машините и връзката на Алексей Петров с тях. Аз разбирам по време на самата среща, когато съм привикан при Алексей, между другото среща осъществена в офиса на Лехинс, на булевард Черни връх, понеже имаше такива въпроси къде се осъществява. Точно там, на последния етаж, където е офисът на господин Петров. Темата, по която аз съм привикан, не знаех каква е. Знаех, че има проблем по начина, по който бях привикан, но не знаех какъв е. И точно начина, по който бях привикан, ме накара всъщност да запиша тази среща, защото знаех, че не отивам за нещо добро. Не отивам да ме почерпи с нещо. И всъщност, когато излязох от тази среща и особено след репликата му и след очевидно голямото значение за него да не бъдат проверявани машините, да няма такъв одит. И особено на репликата аз утре пускам 200 машини за тестове. И аз го слушам това и се опитвам да намеря и в интернет, и по някакви информационни канали някаква връзка на Алексей Петров с машините, с фирмата доставчик, с някой от тук, което да ми докаже някаква негова връзка, някакъв бизнес интерес. И не можах да намеря. На практика това става преди вече повече от година. Едва вече 10 месеца, 11 месеца по-късно, когато и господин Борисов каза прословутата реплика, признание за участието на господин Петров и самия господин Петров излезе наяве и започна, създаде си профил. Той сам казва, че първата не реплика, ами първия пост в неговия профил е за това да бъде създадено правителство. Едва тогава аз почвам да си навръзвам каква е идеята и каква е връзката на Алексей Петров потенциална с тези машини. И още повече ми прави впечатление нещо друго. Този човек, Алексей Петров, той никога, поне в моята комуникация с него от няколко разговора, никога не правеше нещо без причина. Като под причина имам предвид личен интерес. Ще извинявате, но неговото желание задължително да бъде създадено правителство и неговото излизане на светло, последното, което мога да си представя е, че той мисли за майка България и понеже майка България му е много важна, изведнъж на 62 години тръгва да се показва по медиите, тръгва да си прави Фейсбук профили и публично
желая съставането на сегашната власт. Без негов личен интерес от това, само с интереса за майка България, не мога да си го представя. И тогава вече почваш да си навръзваш. Какъв е интересът на Алексей Петров? Тестове за машини да няма. Какъв е интересът на Алексей Петров? Именно чрез, може би, гласуване с машини да се стигне до власт като днешната. Аз нямам съмнение, че някой с 2% може да бъде направен 20% или някой с 22%. И не е нужно. Нужно е, ако си на ръба на парламента, малко да те побутнат надолу последните няколко часа, за да не влезеш. Или обратното, ако би им свършил работа, да те побутнат, за да влезеш. Ако изчисленията показват, че коалиция от партии Хикс и Y минава 120 души, то няма нужда от намеса. Ако обаче показва 117, 118 и имаш някакво време за реакция, то такова да бъде постигнато. Това е начинът, по който аз подозирам, че биха могли да бъдат ползвани машините. Казвам, подозрение. И понеже вие зададохте въпроса дали съм стигнал до край, дали реално се е случил такъв експеримент. Да. След този материал, аз, както и в самия клип казвам, не съм самоубиец. И много добре знам какво се е случило с всеки, който се е изправил рано срещу Алексей Петров. Много добре знам, включително срещу ваши бивши съпартийци, ваши бивши колеги, може би ваши бивши лидери на парламентарни групи. Знам, че срещу Алексей Петров главният свидетел умира на пътя. Знам, че главният свидетел по делото Октопод умира на пътя да свидетелства срещу него. Знам за масови отводи на прокурори, които отказват да работят с него, защото до вчера са правили заедно разследвания, което отговаря на господин Божанков, защо аз не съм се обърнал не само към структурите на МВР, но и към прокуратурата, защото те сами си казват, ние си правяхме самоотводи, защото до вчера бяхме партия с този човек. Ние всички бяхме едно. В следващия момент той за малко се оказва обвиняем. Да, обаче връзките си остават. Защо не съм се обърнал към МВР? Ами защото господин Божанков, дясната ръка в киберпространството на господин Алексей Петров беше бившия шеф на отдел киберпрестъпност в ГДБОП, господин Явор Колев. Той си го взе в фирмата, той си го взе в НПО-то, той си го взе в Лефинс. Респективно, аз тук си почвам да си задавам въпроса, когато това нещо ми се случи, аз към кой да се обърна. Прокуратурата е пробита, защото те са на практика партия. Господин Кокинов го каза в ефир. МВР, как да се обърна към МВР, като той си набира най-добрите им кадри и те са с него. Политическите партии, че неговия бивш съпроцесник господин Джотолов каза, че той има фирма с Станишев, има фирма с Царя. Той се познава отлично и е приятел от десетилетия с бащата на господин Петков. И той в същото време с господин Борисов тяхната предистория е повече от очевидна. Така че аз в следващия момент, вие ме питате защо не се обърнахте към прокуратурата. Аз не само към прокуратурата, аз нямаше към кой да се обърна по метода на изключването, както самия господин Джотолов казва. Той познаваше всички. И дори тези, които той не познаваше, те го познаваха. Така че по метода на изключването аз просто нямаше към кой да се обърна. Нека господин Божанков да си зададе въпроса и да отговорите. Заповядайте, господин Божанков. Благодаря, господин председател. В началото до някъде на шега либералната демокрация, Сорос пропуснахте да кажете, че е виновен. Аз се отнасям много сериозно към видеото, което изгледахме, но ако го изгледам вкъщи в YouTube е едно. В парламентарна комисия друго, защото нямаме експертиза. Не мога да преценя нито едно изречение. Дали е казано в какъв контекст, дали е изрязано, дали е монтирано, нямам никаква представа. Това, което чух и единственото, което даже не като народен представител, като български гражданин, аз за това се обърнах и към вас подадохте ли сигнали? Сега обяснението, че те всички били обвързани. Далеч съм от мисълта, че няма в България
служби, няма ДАНС, няма, ако става въпрос за следение, ако става въпрос за разбиване на лична кореспонденция, че няма хора, които няма да работят по този случай и то толкова дълго време и то ако прием, че имате достатъчно данни, вие да се притеснявате и за сигурността си, и за личното си пространство. В случая това, което се опитах да ви кажа е, че става въпрос за или частно-правен казус, или наказателно-правен казус, или ваши отношения с Алексей Петров, или нямам представа какво точно сте му накривили на фирмата на Лефинс, дали по някакъв начин вие тяхните интереси сте засегнали, пък те са ви заплашили. Ако това е така, аз не искам да ви кажа, че вие не трябва да получите защита, опека, но има институционален ред, по който това трябва да стане. Днешната комисия е създадена, за да идентифицира има ли слабости машинния вод и ако има, какви са те. Вие току-що казахте, че първо не сте подали сигнали, т.е. няма как тая информация да бъде проверена. Второ, вие не сте стигнали до някакви тестове, съответно до някакви резултати, които да споделите с нас, които биха ни били полезни за работата на тази комисия. Казахте обаче, аз съм любопитен в тази посока няколко пъти. Проведохме разговори с държавни органи без да подаваме документи. Понеже се води протокол в тази комисия. Това е изключително сериозно. Тоест, има заплаха според вас, казвам, аз няма как да зная това. Има заплаха за живота на някой, твърдите, нарушаване на лична кореспонденция, извършени престъпления, заплахи. В същото време вие сте водили разговори с държавни органи, без обаче документация. Тоест, някой държавен орган е знаел за всичко, което се случва. И не е предприел никакви мерки. Това каза господин Марков, че има намеса на държавни институции, но неофициално. И на частноправни казват, за да се запази неговия живот, ние се обърнахме към, цитирам, аз се заговорих бележки, докато говорихте, държавни институти неофициално. Може да ни дадете яснота с кои държавни институти сте разговаряли и как така те не се трогнаха изобщо от тази история, която пак казвам, ако е истина, то естествено заслужава съответния отговор и си има съответния процесуален ред. Благодаря, господин Божанков. Господин Марко, вие ли ще заповядайте? Моля ви само във времето да 3 минутки, примерно, да си приложим един правилник. Впечатляваща е активността, хиперактивността, господин Божанков. Въобще с нашето присъствие трябва да признаем. Но в видеоматериала ви, надявам се, господин Божанков, чухте, че самия Алексей Петров каза, че е настоял да има правителство такъв профил, какъвто има в момента. Следващата крачка е привикването на господин Станислав Цанов при него и е свързано с изборите и с машините. То не е свързано с това да пият кафе. А вашите витиевати изречения за Лефис и така нататък, това са фантасмагории. Никой не заплашва някого с убийство, плюс това от записа се вижда ясно за какво става въпрос и защо е заплашен. Той самия Алексей Петров го казва в записа защо. Не е нужно вие да тълкувате думите ми. Така, следващото нещо. Надявам се, вие не разбирате от това, за което говоря. Нали нямате експертиза по тая тема. Тогава не бъдете свръхактивен. Защото да не се окаже, че разполагаме с повече, отколкото си мислите. Ние искаме да видим намерението на комисията да бъде открито и да стигне до честност и откритост. Нямаме нужда да компрометираме никого. Няма нужда да браните като дете-герой в съветската епоха ППДБ. Няма нужда. Никой не ги напада. Аз вярвам и във вас, вярвам и във всички останали. Казвам ви откровенно, че господин Цанов щеше да бъде убит, както бяха убити предишни такива, и тези убийства са свързани с лица, които се издетстват за господин Алексей Петров. Той не ви е баща, нали, за да се хвърляте така на сцената. Що се отнася до това, какво съм казал аз? Пак четете като дявола Евангелието. Аз не мога да говоря с институции. Никой човек не може да говори с града. Говоря с хора, представители на такива институции. Лица, с които съм работил. Да, какво ме заплашвате? Че се записва тук. Аз искам да се записва, защото това ще е в Брюксел. Аз също искам. Аз се радвам, че се записва. И да се види вашата активност по темата каква е. Затова ви казвам,
Не искам да влизаме в подробности, не искам да отваряме севаля на всички карти. Що се отнася до представителя на ГЕРБ, който зададе много хубави въпроси. Вие как мислите? Дали Алексей Петров, следейки всичко, което се случва в екипа на господин Цанов и придобивайки неправомерно информация, не е стигнал до изводи, че може би ще се компрометира по някакъв начин в публично пространство машинния вод и ще последват по-сериозни проблеми дори и за България. Защото машинният вод не се прилага само в България. Ние си даваме сметка за мащабите на това, което казвам. Второ, ние искаме и продължаваме да искаме да се даде възможност да докажем, че машинният вод може да се компрометира. И му вероятно това ще се случи. Би било добре, ако да е с ваша помощ и съдействие. Ако не се случи така, ще се случи по друг начин. Но тая хистерия трябва да спре. Разбирам, че сега може би вие сте представител на демокрацията, аз съм срещу нея. Защото демокрацията очевидно се базира на основите на Алексей Петров и неговата представа за правителство. А вие сте нейн автентичен представител. Извинявайте, но нашия живот е бил в опасност. Докато вие си живеете в тази топла заря, да изивате 15 000 лева. Знаете ли колко хора са заплашили? Знаете ли колко хора си жертваха живота, за да се стигне до тук, до това, господин Цанов да е в това положение? Така че той беше заплашен заради изборите, заради машинния вод, заради намерение да се компрометира и покаже пред цялата българска общественост, че манипулация на този вод чрез машини е възможно. При това лесно, а не трудно възможно. Това е. Благодаря, господин Марков. Аз наистина моля с уважение да се обръщаме към народните представители и към институцията. И наистина целта на комисията е това. Да покажем може или не може да бъдем. И вие ще бъдете много полезни, ако наистина допринесете за това нещо с вашата експертиза. Един риторичен въпрос, господин Свиленски. Може би към всички вас. Нека, ако искате да свършим процедурата по парламентарни групи, и след това, отношение след това. Ами, ако искате така, ако аз мисля по отношенията накрая да ги... Добре, айде, добре. Благодаря, господин председател. Сега пак се връщам на това. Не мога да приема, че някой е бил заплашен, неговия живот е бил в опасност, но нито един държавен орган не е информиран за това и ние сега трябва да приемем в тази комисия всичко за чиста монета. Нали? Поставете се на наше място в комисия, която няма никакво отношение към този процес. Не познавам, никога не съм виждал в живота си на живо този човек. Нямам никаква представа. От записите, от ваши материали се разбира, че Лефинс имала някаква разбита база данни. Какви са били вашите отношения с Алексей Петров? Какви срещи сте провеждали на последния етаж в офиса, в неговата сграда? Аз нямам представа. Вие казвате, влизам в този офис, говорим за еди си какво. Откъде могат да знаят народните представители и аз самия какво сте си казал с Алексей Петров? Вие това твърдите, дали е било така или не, нямам никаква представа. Тоест, вашите отношения, ако са предмет на наказателно-правна материя, има ред за това. Ако вие не сте подали сигнали поради някакви ваши съображения, това също няма как да ангажира тази комисия. На експерта, който водите с вас. Аз не случайно, вие казвате, че съм представител или не на демократична общност. Вие поведохте разговора в тази посока. Либералната демокрация, сили от либералния спектър, пък човек, който направихте внушение, че някакъв човек стоял зад някакво правителство, защото той бил искал да има правителство. Разбирате ли, не можете да направите такова внушение в тази комисия, защото вече преследвате друга цел. Вие сами бягате от темата с машинния вод, с неговите, ако има такива пропуски или несъвършенства, и отивате изцяло в полето на политиката, спекулирайки коя част от политическия спектър всъщност какви желания имал.
Изключително притеснително. Ако това е вярно, че сте водили разговори с представители на институции и те са затейли информация за подготвяне или извършване престъпление, това само по себе си е престъпление по наказателния кодекс. Ако това е така, изключително сериозно е, има ред, естествено трябва да се вземат действия в тази посока. Аз с удоволствие ще ви помогна, ако мога, в тази посока, да споделите с нас с кои официални лица, представители на кои институции сте провели този разговор и защо те не са подали съответната информация, защото пак казвам, това е много притеснително. Завършвам, господин председател, понеже каза господин Цанов, че Алексей бил приятел с Борисов или не, пак казвам, какви приятелства имал този човек с Борисов и с който и да е друг, няма отношение към тази комисия. Наказателно правен казус, съответен ред за разрешаване, ако има такъв. Вие сам казахте, че експеримент не сте провел, т.е. нямате информация, която в момента да е полезна за работата на нашата комисия. Ако имате я споделете, но да кажете, че може да имаме, може да нямаме, ма ние си я държим, пък да видим какво ще стане, е изключително несериозно. И точно това беше моето опасение в началото на това заседание, че клипове пак казвам, не е ясно те достоверни ли са, манипулирани, сглобявани по какъв начин или не, може да не подлагам под съмнение вашата искреност, може да е абсолютно автентично това, но то предполага тази комисия да отиде в съвсем друга посока, тя да не постигне резултат и да компрометирате самата идея. Така, с това беше свързано на протест. Благодаря. Колеги, моля ви наистина да бъдем малко по-стегнати. 2 минутки дуплика, 3 минути отговор на въпрос. Така, господин Цанов, чакайте. Процедура от господин Ненков. Добре. Нека се опитва сега да изземе цялото внимание към себе си, има си някаква задача и цел, но не е това въпросът на ослушването. Не знам кое посолство ви се обаждат. Имам предвид, че все пак сме го поканили господин Цанов. Хубаво да го изслушаме. Ако има нещо конкретно, да каже, да чуваме. Само, че да спазваме някакъв нормален ред, защото вие казахте в началото, че да не се превърне в... Забравям да ви цитирам точно какво комисията, някакъв цирк или нещо подобно. Само, че вие го правите. Хайде сега да си вървим по реда, всяка парламентарна група да си зададе въпроса, имаме възможност да дадем своите становища и ако трябва допълнително нещо да коментираме. Но не е цял ден да слушаме вас. Всъщност изслушването не е към вас. Благодаря, господин Ненков. Господин Николов от парламентарната група на Възраждане, заповядайте. Благодаря, господин председател. Колеги, моля ви за тишина. Аз първо бих призовал господин Цанов да изтрие всичко, което чува в последните 3 минути в изказването на господин Божанков. Неговата цел тук очевидно е да извърши един кризисен пиар по отношение на това, което се случва, така че всичко, което ще чуете от него, общо взето, са някакви опорки, които са скалъпили набързо, за да могат после медийно да затрият случая. Сега, по същество, това, което аз разбирам от цялата ситуация, предвид, че следя и канала ви, гледал съм и записът, това, което аз разбирам от ситуацията е, че вие сте решили да направите материал за машинното гласуване, при което се оказва, че един от най-влиятелните и съмнителни хора в последните 30 години в България ви привиква и отправя директна заплаха за живота ви, с призив да не го правите, защото той е много сериозен човек, посочва ви някои случаи, в които на други хора са им се случили лоши неща, което аз не съм като господин Божанков и мога да чета между редовете. На практика значи аз мога да те унищожа, аз знам какво правиш, следя всичко и аз имам достъп до повече информация, отколкото ти можеш да предположиш. Това е моят прочит за ситуацията, съвсем сбито и накратко. Което е изключително притеснително, за да не се простирам в прекалено много време. Аз имам 2 въпроса.
Само преди да ги задам, ще заявя, че за да сме конструктивни в комисията, аз смятам, че все пак да бъде извършен този тест на машините би било изключително полезно, за да видим хора, които са с добри умения в програмирането, какво могат да направят с една такава машина. И аз бих подкрепил един такъв експеримент да бъде извършен с цялата подкрепа на комисията и на Народното събрание, защото в крайна сметка ние трябва да разберем дали има огромна заплаха за националната сигурност, когато говорим за провеждане на избори. И тук се ражда и другия въпрос, който не е по-малко важен. Дали имаме пробив в нашите служби за сигурност, които снасят информация на хора, които имат изключително силно влияние в държавата. Това са двата основни въпроса, по които следва и те са свързани. Защото проблема с машините идва от проблема с достъп до информация. Моите въпроси са следните. Знам, че когато започнете да правите материал, вие започвате с подготовка и може би първото нещо е плана, така наречения скрипт за видеото. Вие казахте, че сте били в много начален етап, но все пак бяхте ли стигнал до момент, в който да изготвите скрипт, т.е. план за видеото, какво ще разгледате във видеото, как то ще бъде направено? Имате ли някаква допълнителна информация, която ние не сме видяли в видеото? Вие може да прецените какво да споделите и какво не. Но общо взето, има ли още нещо около това, което стана достояние тук и това, което сме видяли във вашия YouTube канал? Това е първия ми въпрос. И другия ми въпрос е: какво е вашето предположение? Дали Алексей Петров има много силен IT екип, да го наречем, който е успял да пробие вашия телефон, или той има достъп до службите ни за сигурност и оттам изтича информацията, защото това също е критично важно? Заповядайте, господин Цанов. Моля ви, наистина в рамките на 3-4 минути. Да, съвсем набързо ще си позволя 20 секунди към господин Божанков. На вашия въпрос, защо не съм алармирал службите? Нали? В крайна сметка това е основата. Всъщност го направих. Направих го още 2022, когато направих първия материал, който беше свързан с източване на данни от много фирми, от много институции, включително от депутати, които са изнудвани и потенциално са плащали рекет и откупи в някаква форма на хакера Емил Кюлев. С източените от него данни той беше направил търсачка, която се казваше Магаданс търсачка, която е публично достъпна, дори не беше в тъмната мрежа. Търсачка, в която имаше огромно количество лична информация изтекла, така че всеки да може да влезе и да изтегли включително вашата лична информация с вашите собствености, с вашите къде живеете, какъв автомобил карате. Това нещо беше публично. И за мен това беше огромен шок, че нито една медия не си беше направила труда да разследва, че в България има подобна търсачка, на практика компилация от източени бази данни на правителствени сайтове и на частни корпорации. Так това нещо съществуваше и то преди моя материал съществуваше 2-3 години. Едва на третата година аз правя материал за него и вследствие на този материал аз подавам сигнали до ГДБОП. Че такова нещо изобщо има и това е някакъв абсолютен ужас, че съществува. Следствие на моя сигнал, господин Божанков, какво следваше? Каква беше реакцията на отдел киберпрестъпност? Мога да я опиша с една дума – 0. Към датата на заснемането на следващия клип, този час, от който видяхте година по-късно, търсачката продължаваше да съществува. Вашите, нашите, данните на абсолютно всеки, който е тук и на абсолютно всеки, който гледа, бяха публично достъпни срещу няколко долара в крипто. Публично, не в тъмната мрежа, публично. Вследствие на сигнала ми до киберпрестъпност не последва абсолютно нищо. Какво се случи след излъчването на този материал? И защо, господин Марков, съвсем правилно считам с днешна дата, че ме посъветват да не подавам официални сигнали? Защото ето, материалът излиза. И да си представим следната ситуация. В Европейския съюз, в европейска държава, журналист е следен. Няма значение неговото име. Днес е Цанов, утре може да е Хикимян. Няма значение. Журналист е следен, журналист е заплашван, журналист е привикван. И хора от тъмните кръгове на бизнеса имат очевиден интерес към изборния процес и начина, по който той се осъществява. Колко време в такава европейска държава ще отнеме на институциите сами да се задействат, без да е нужно да бъдат сезирани от който и да е? Колко минути? Колко минути след запис като този? Да бъде проверен записът, да бъде проверен дали всичко, което показвам в този запис е реално.
Аз искам да го докажа, но за да го докажа не трябва да си правя сам тестове на себе си. Аз трябва да бъда, в крайна сметка, по някакъв начин някой да прояви интерес, че такова нещо се случва, че всеки от нас може в телефона му да се влезе и да се проследи частната му, личната му, интимната му комуникация. И вследствие на тази комуникация той да бъде заплашван, той да бъде на практика, теб ти се връзва въжето около врата и ти не можеш да мръднеш, когато има такава информация за теб. И това е... То е гнусно до ниво, което е трудно за описване колко е гнусно. Какво се случва след като излучих материала? Абсолютно нищо. Нищо. Нула. До момента е първи ден нищо, втори ден нищо, първата седмица минава, абсолютно никаква реакция. Изключваме тук медиите, BTV-та, нови национални телевизии. Те са ясни, но говорим за официалните институции. Абсолютно никаква реакция, сякаш такова нещо не се е случвало. До момента, в който господин Свиленски не привикаха министъра на вътрешните работи и не го попитаха, ако не се лъжа, на 16-я или 17-я ден, откакто бях излучил този материал, какво работите по този случай. И за мое очудване, като човек, който следеше живото излъчване, министърът каза, ние работим много здраво. На 16-я ден той излиза и в национален ефир пред всички вас, народни представители, твърди, че по моя случай се работи много здраво. На мен никой не се е обаждал. С мен никой не се е свързвал. И едва когато господин Свиленски го апострофира и когато му удари една контра, ние, след като се свързаха в мен буквално по време на живия ефир и казах, няма такова нещо, което е абсолютен факт. 2 минути по-късно, господин Божанков, 2 минути, то се виждаше на ефира как министъра пише на някой. 2 минути по-късно телефона ми звъни. Здравейте, господин Цанов, обаждаме се от СДВР. Елате да дадете показания. Всичко това толкова ясно крещи, че на службите им се работи, ама нямат желание. Толкова ясно, толкова категорично и толкова грозно, че трябва сам да се оправяш в тази държава, господин Божанков. Трябва сам да се оправяш. И аз знам, че ако бях тръгнал по пътя, по който вие ме бутате да подавам сигнали, преди да изляза от БОПа, Петров щеше да знае какво и срещу кой съм говорил. Защото този човек, той работеше и залагаше и на черно, и на червено. Него не го интересуват либерали, консерватори, русофили, русофоби. Той залага и на двете. Моля на въпросите на колега. Да. Секунда, извинявайте. Да, него не го интересуваше това. Него го интересуваше да има влияние и в двете страни. И така беше и в бизнеса. В неговия екип беше както човека хакнал НАП, нещо, което изтече даже в CNN ни писаха, че в тъмната мрежа момчето тинейджърът беше още тогава, който беше хакнал НАП. Едновременно него и едновременно човека, който го залавя, господин Явор Колев. Двамата души. Киберпрестъпникът и киберполицаят в един екип. Кажете ми към кой да се обърна. На кой да сигнализирам? На кой? В тази държава на кой? Трябва да се оправяш сам, господин Божанков, ако не си депутат, може. Към вашите въпроси. Това, върху което базирах първоначалният сценарий, който трябва да кажа, че беше в много груба форма, беше сигнал от по-скоро мой интерес към една организация, наречена DEFCON. Вие знам, че се занимавате с IT технологии, така че предполагам, че DEFCON ви говори нещо. Това е американска организация, неправителствена, която събира хакери, между другото често хакващи съвсем официални институции, които хакери си правят експерименти с различни хардуери и софтуери. Това са изключително талантливи хора. Изключително талантливи. Част от тях професори, част от тях PhD-та, преподаватели на Запад. И това, което виждах като техни тестове върху техните си машини за гласуване и какъв интерес респективно има това на Запад, от медийна гледна точка ми се струваше важно, че тук такова нещо няма. И че ако взема техният пример, то бил достатъчно добър и интересен за българската аудитория. Аз не съм целял да доказвам една или друга страна. Между другото, аз съм правил разработки и срещу
за начините, по които се манипулира хартияния вот. Така че аз от гледна точка на това с какво се гласува нямам предпочитания, нямам интереси. Аз съм правил интервюта с политици, които казват, аз отидох и с моето семейство гласувахме и после не мога да си видя гласовете за мен самия. Така че нямам никакво съмнение. Аз имам хора, които са казвали публично за кой са набирали гласове, какви пари са получавали за това, за хартияни вотове става въпрос. Така че, господин Бежанков, аз нямам никакви претенции за това с какво се гласува, стига да бъда убеден, че гласът ми ще бъде отчетен. Аз не съм, затова не гласувам. И това, което последва вследствие на примерът, на американския пример, то беше замразено. На практика, както казах, аз не съм самоубиец и знам какво щеше да последва с мен, ако бях направил следващата крачка. Замразих проекта си с тестове на машините, за да го отмразя преди няколко седмици. Всъщност, това, което не съм казвал и това, което уважаемата комисия сега ще разбере, е, че моето нежелание да бъда тук при вас идва не от лична несимпатия към който и да е, идва от мнението ми, че нищо няма да произлезе от моето идване тук. Така както не е произлизало с Илчовски или с който и да е друг. Никога нищо не е следвало от тези комисии, освен предизборен пиар или някакви други меркантилни политически цели. Така че, господин Божанков, тук съм изцяло с вас, да. Но какво реших да направя, което да е като евентуална възможност тази комисия да излезе с реален резултат? Свързах се, господин Николов бяхте? Да. Свързах се, господин Николов, с няколко от този тип. Трудно е да бъдат наречени хакери. Те са по-скоро преподаватели в елитни университети, които обичат да правят експерименти. Свързах се с няколко от тях. Говоря за американски анализатори, американски експерти. И им зададох въпроса, след като им описах ситуацията и моята предистория. Вие готови ли сте, господа, говоря за 5 или 6 експерта, независими един от друг, вие готови ли сте, господа, ако българския парламент се обедини в това, че е добра идея да бъде проверено, може ли и ако да, как да бъде манипулиран машинния вод? Ако българския парламент каже, че това е важно да бъде проверено, то да не се случи през някой ютубър, а да се случи през самата институция. Вие готови ли сте, господа? Ги запитах. Ако вашите хонорари, които не са малки, ако вашите разходи по пристигането и престоя, които не са малки, бъдат равномерно разпределени между българските парламентарно представени партии, коалиции и респективно техните субсидии. Възможно ли е българския парламент да се обедини с този разход, привиквайки и поканвайки експерти абсолютно без каквато и да е политическа ангажираност, които на чисто техническо ниво да покажат дали и как е възможно манипулация на изборите, конкретно чрез машини, защото чрез бюлетини ние вече знаем, че това е абсолютно възможно, господин Божанков. Там няма нужда от експерименти. Но тук, когато много експерти се клееха, че това е невъзможно, партии се заклеваха в непробиваемостта на изборния процес, щом е така, тези партии най-много имат плюс от това такъв експеримент да бъде случен тук публично и може би излъчван на живо. Така че ако има начин, по който моят лакмус, литмус, както казва известен политик, моят личен литмус в случая за това дали тази комисия ще свърши нещо или не, е дали подобен експеримент ще има. Дали независими експерти от чужбина ще дойдат, ще им бъдат предоставени машините и респективно те да отговорят възможно ли е или не манипулация на изборите по този начин. Благодаря, господин Цанов. Така, следващия въпрос, господин Цонев излезе, предполагам, че ще се върне. Сега ще надълна на колегите от Има такъв народ, тъй като аз накрая, тъй като доста време отнемам на воденето. Благодаря, Благодаря, господин председател. Първо, господин Цанов, благодаря, че дойдохте. За разлика от повечето в тази стая, тъй като в някаква степен ние сме си колеги юристи, знам какво е
да оплашат, не колкото вас. Далеч съм от това, което на вас се е нужно да преживеете. И двамата сме наясно какво се опита да прави момченцето в ъгъла. Предполагам, че он е другия, който стои там до вратата, го наблюдава, защото му е писал опорките. И че се опитва да измести акцента, но това, което стана безкрайно ясно е, че вие сте станали мишена в момента, в който сте тръгнали да проверявате, могат да бъдат манипулирани машините. Всичко останало са глупости. Не сте му разследвали бизнеса на Алексей, който и без това публична тайна беше, че е странен на моменти. Не са ви гонили за това, подгонили се заради опита ви изобщо да направите нещо с машините. Тогава се е стоваряла цялата структура, която имате върху вашата глава, вероятно заедно с активното съдействие на държавата. От тук нататък искаме друго да ви кажа, че ние, поне що се отнася до нас, от Има такъв народ, тая комисия не смятаме да е безсмислена като предишните комисии на Мая Манолова Василчовски. Напротив, всичко, което можем да направим, ще го направим. Молбата ми към вас и към господин Марков е, ако трябва в личен разговор да ни кажете в коя посока да погледнем, какво да изискаме. Защото знам, че понякога е по-добре да не се казва публично, за да се случи. Наше мнение е, че не е само проблема в софтуера на машините, който видимо не става, защото същите тия машини в Венецуела, ако не се лъжа, същата тая фирма е забранено, платила е глоби, забранено е да оперират, изхвърлени са този тип машини, т.е. те подлежат на манипулации. Тук знам какви глупости се говорят, как хакери пробиват машините, път те били офлайн, да, така на вас ви трябва да манипулирате софтуера в складовете на 1000 машини и после да си получите резултата, който ви трябва на края на изборите, защото мърдането наистина е с 2-3% нагоре, не повече. Въпросът ми към вас е, бихте ли ни съдействали в коя посока да погледнем допълнително, тъй като ние също контактуваме с хора, които са експерти и сме си изискали, ще си изискаме също неща и нагоре по веригата, тъй като манипулации могат да се правят не само в тия, да речем, 1000 или 800 машини, колкото им трябват. След това има още една брънка в веригата, която също може да манипулира резултат нагоре-надолу в последния половин час. Благодаря, господин Иванов. Заповядайте. Господин Марков, вие ли ще... Ами да, приемаме предизвикателството, толкова доколкото вие разбирате, имате способност да повлияете върху крайното решение на комисията. Заповядайте, господин Цанов. Самата реплика, аз утре пускам 200 машини за проверка. Това беше репликата на практика, която ми показа, че нещо не е както трябва. И че филмарският термин на това, което се случва, е бък в матрицата. Това е все едно, гледаш някакво представление и за секунда от него виждаш продуцента, виждаш режисьора, виждаш сценариста. Ти пак виждаш представлението основно, но само за една секунда виждаш, че то е такова, то е представление, а не реалност. И това, което ми се ще на мен е просто да видим самата реалност каква е. Тя е, може би никога няма да излезе в пълния си вид, но колкото може. И нещо друго, господин Йорданов, когато говорех с американските експерти и когато двама от тях на практика си направиха лични, така да кажем, разследвания за това с какво се гласува в България, къде допълнително е гласувано, нали, къде друга да е гласувано с него, да кажем, че реагираха по особено категоричен начин на въпроса дали може да се пипа. Нека просто кажем категоричен. Разбира се, господин, заповядайте. Господин Цанов, мен па не ми пука, нали, как ще изглежда това. Факт е, че облагодетелстваните от този тип гласуване, чието представител подскача в ъгъла на масата, продължаваме промяната. И до известна степен демократична България. Защото ако човек не е идиот и разгледа последните избори, дори се направи труда да провери изявленията им преди и след избори, имаше моменти, в които познавах предварителен си резултат почти до точка след запетаята, което никога не се е случвало. Както никога не се е случвало да се променят резултати в последния половин час на изборния ден, никога в България. Това е мое мнение. Разбира се, да кажа, че предизборно не ми дреме, ние сме в комисия и нямаше да водим този разговор, ако нямаше такива съмнения.
Когато, да, и понеже шушка тук другия експерт, който е със сходна фамилия, Божанов, че когато ИТН са спечели, не е имало проблеми, тогава никой не е изказал съмнение, че сме пипали машините. Защото ние не сме. Но ако сме знаели, че това са точно по този начин толкова скапани, още тогава щяхме да искаме да ги сменяме или да бъдат някакви други, защото има в щатите някакви машини, които са доста по-сигурни в това отношение и вие вече го знаете прекрасно. След като Алексей Петров стана ясно, че е приятел на бащата на Кирил Петков и се изяви официално да ги защитава и да обяснява колко са важни, още преди да се случи това, което се случи с него, какво смятахте да правите, тъй като каза, че всъщност тогава вече ви сте били срещу цялата държава? Реално. Всъщност не е така. Аз тогава не знаех срещу кой съм, защото това става въпрос за... Да. На практика разбрах в какво действително съм участвал 10 месеца по-късно. А към датата на заплахата и на направата на записа, който чухте, аз представа си няма какъв е интереса на Алексей Петров. Тогава не знаех. Имах преди, че да, записът е прави много по-рано. Заплахата е много по-рано. Вие не знаете, че той работи с ПП, основно. Но преди да го застрелят, вече беше ясно, че той работи с тях. Тогава ми беше въпроса, тогава сте установили, че сте срещу управляващата злобка, реално. Честно казано, тук няма какво да го играя жертва или каквото и да е, защото аз бях наясно, че човекът е успокоен от факта, че аз няма да направя материал за машините. Беше минало достатъчно време и в крайна сметка и аз се бях успокоил, че той няма да предприеме стъпки срещу мен. Така че не мога да кажа, че тогава съм бил по-притеснен, отколкото към датата на записа. Тогава просто ми стана ясно за какво е било цялото нещо. Но той всъщност месец и половина след тази заплаха, след като видя, че респективно и следейки ми личната информация, че аз преустанових идеята си, написах на човека, с който трябваше да правим нещо, че няма да го правим това нещо. Написах на човека, от който търсих машина, че вече не я търся. Респективно, месец и половина по-късно аз получих отново обаждане от господин Петров. Ако трябва да съм честен, в леко подпинал състояние. Но този разговор вече мога да опиша като не точно полуприятелски, по-скоро като опитваше се да покаже какво влияние има. Беше и с момиче до себе си и очевидно това момиче беше мой почитател и съответно той за да и се направи, аз държа Цанов в джоба ми, през нейния телефон ми се обади. Тогава на практика, вече тук не съм сигурен доколко реално е това, но тогава в този разговор, който става по Телеграм, между другото, той в похвалата си към своите безлимитни възможности обясняваше, че да кажем, политици, така както аз съм му в джоба, и каквото има за мен. Да. Но това дет се вика, не е нужно да ти го каже Алексей Петров подпинал. Ти сам си правиш представа, щом ти си ютубър и за теб има всичко, какво остава за някой, от който нещо важи в тази държава, нещо се случва, някакви пари се разпределят. Какво остава за такъв човек? Или за някой от съдебната система? Аз после като се върнах назад в делото Октопод и като говорих и с господин Цветанов, той сам казва, единия умира по път за делото, единия съсечен с брадвичка, единия пребит, останалите двама сами се усетиха и делото пропадна. Така че това не е държавата, но въпросът с машиния или всякакъв друг вод е много повече вече ваш проблем. Защото аз съм взел своето решение да не гласувам. Аз от тогава не гласувам. И ви го казвам като човек, който е пътувал стотици километри, за да хване в последния момент да се нареди на редичката, да си упражни правото на глас. Аз съм изпитвал удоволствие от това да отида да си пусна гласа. След този материал аз не гласувам.
И предполагам, че много хора просто ще спрат да гласуват. Една чертичка на хартиената бюлетина я прави невалидна. А централизираното манипулиране потенциално на изборите през машини пък вече съвсем обезмислят цялата процедура. Така че по някакъв извратен начин вие сте заедно в това нещо. Защото преди да гласуват за ГЕРБ, те трябва да гласуват изобщо. Преди да гласуват за ПП, те трябва да са сигурни, че като пуснат за ПП, гласа им ще отиде там. И по някакъв много крив и перверзен начин вие трябва да работите заедно. Няма как в това нещо. Вие трябва да убедите хората, че като пуснеш за някой, гласа му ще отиде там. Заедно трябва да го направите. Благодаря, господин Цанов. Точно това е и задачата и на комисията. В крайна сметка, след като се запознаем с всички факти и обстоятелства, с това, което се е случило и на вас, а и което ще ни кажат другите институции, след като направим и експериментите, за които колегите казаха, и се надявам наистина на сътрудничество, тъй като ние сме политици, но трябват и експерти, било то български, чужди, международни, да направим така, че всеки един български гражданин да е сигурен в своя вод. Защото моят въпрос ще да бъде, след като сте запознат с всичко това, което ви се е случило, с възможността машините да бъдат манипулирани или не, бихте ли отишли да гласувате на предстоящи или на следващи избори и вие изпреварихте и дадохте отговора, а вие сте един млад човек, предполагам, че има и много други такива, които, губейки доверие в изборния процес, на практика остават извън и обществения живот по този начин и остават обществения живот в ръцете на други субекти. Аз ви благодаря за... Колеги, имаме ли други отношения? Добре. Втори кръг въпрос е дали... Аз мисля, защото някой задавахте програма. Добре, имаме... Наистина мога да е по-кратко. Аз имам една кратка процедура към вас. Искам да помоля да прекъсвате, да правите забележка, защото когато колегата Тошко Йорданов говори, той говори кой на кого бил приятел. Казвам го със самочувствието на човек, че не съм приятел и не познавам нито едно от лицата, за които се споменава тук, но когато той каже, този бил приятел на онзи, аз не зная дали това е вярно или не, аз веднага политически мога да върна тая реплика, да кажа господин Слави Трифонов приятел ли е на Орлина Алексиева? И сега да почнем да го обсъждаме това в комисията. Така че ви моля да се придържаме към целта на комисията. Аз също моля, колеги, работиме вече... Не, господин Йорданов, нека да не... Да, защото той ще иска да отговори. Сега давам думата отново на господин Ненков за втори въпрос. Нямаше втори въпрос. Втори кръг въпроси. Да, заповядайте за втори въпрос, господин Божанов. Аз преди втория въпрос ще направя едно само допълнение. За теча на данни, мисля, че има все пак глава от Комисия за защита на личните данни. Колко е голяма тя, не знам, но тя е глобила, доколкото знам, Sirma Solutions, които са разработвали съответното нещо. Така че някоя институция нещо е свършила по тази тема. Дали има престъпление или не, там престъплението на този, който го е хакнал, т.е. на Емил Кюлев. Така че казус е различен. Относно одитите, съвсем кратка предистория, няма да ви отнеме много време, колеги. Аз и моята политическа партия искаме одити от 2017 година на тия машини. Има видеа, лайв, даже колеги са ги цитирали тук, така, като нещо срещу нас. Ние вкарахме в изборния кодекс текстове да има достъп до кода на машините за политически партии, за БАН, за други институции. Така че ние сме абсолютно съгласни с това, че трябва повече да бъдат тествани машините. Тези професори, които споменахте, за колегите да потвърдя, DevCon е много сериозна конференция с много големи професионалисти. Те тестват там, имат специална организация за тестване на машини и аз приветствам това и нашите машини да бъдат тествани. И въпросът ми е, имате ли нещо извън предположенията и хипотезите във връзка с Алексей Петров, че машините могат или не могат да бъдат манипулирани? Пак казвам, аз подкрепям провеждането на такива експерименти и тестове, настоявал съм за това много отдавна като технически експерт и смятам, че това трябва да се случи. Но имате ли нещо отвъд допусканията, които днес не обсъдихме? Заповядайте, господин Марков. Да, имаме. Казахме обаче ясно и недвусмислено, че това е въпрос на взаимно доверие между вас, хора в качеството ви на орган и съответно ние, които се изправяме пред вас лицата си, не се крием и така нататък. Сега, аз съм университетски преподавател, когато някой студент ми каже не знам за нещо, обикновено го връща.
Вие казахте 4 пъти не знам във вашето изказване. Не е добре човек от вашето ниво да казва, че не знае как функционира орган и до каква информация има. Трябва да знаете. Защото аз знам. Аз знам. Що се отнася, ще си проверите, ще изслушате записа и ще разберете, ако не си спомняте какво сте казали преди минутка. Сега. Аз нямам никакви съмнения, че машините им се влияе. Направил съм си извода следствие на експеримент. Искаме да бъде проведен някакъв тип следствен, форма на следствен експеримент. Не одит, а стрес-тест, на който те да покажат способностите си да защитят правото на българските граждани да упражнят реално вота си. Това говорим. Правната форма, в която ще се облича този тест, може би е въпрос на друго уточнение и техническите параметри. Уравнението трябва да бъде създадено от техническата страна, разбира се, от експерти в тази област и така нататък. Но крайният продукт на тази комисия настояваме да бъде провеждането на реален и истински, публичен, открит, честен стрес-тест на тази технология, защото ние като граждани поставяме под въпрос легитимността на държавното управление. Ние не поставяме под въпрос коя партия колко гласа има, а дали въобще държавното управление има легитимност. А ако се установи, че в тези средства, с които се упражнява вота, има проблем, надявам се, вие разбирате мащаба, че ще излезе извън България. Тоест, поставяме си общо задача, която трябва да осмислим заедно, ние за себе си и вие за себе си, с всички последствия от това нещо и да намерим пресечната точка, която е в интерес на цялото българско общество. Това е нашето намерение и нищо повече. Благодаря, господин Марков.